Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Диана и правя това видео посветено на глаголицата и кирилицата, духовният път на славянската писменост. В началото бе словото, но за да бъде чуто, то трябваше да бъде записано. Има моменти в историята, когато една буква променя съдби. А има моменти, в които една азбука създава културна вселена. През 9 век, в сърцето на Византийската империя, двама братя от Солун, Константин Кирил Философ и брат му Методий, имат поставена мисия и те я приемат. Мисия, която променя историята на славянския свят. Те създават глаголицата, азбука, чрез която славяните ще могат да четат, да пишат и да се молят на собствения си език, на езика на сърцето. Глаголицата е гениална система със своите кръгове, триъгълници, кръстове. Тя изглежда като свещен шифър. Създадена е не само да пресъздава звуци чрез писмен белег, а в същото време и да вибрира с духовна енергия. Всяка буква има име, значение и символика. Аз, буки, веди. Глаголицата е език на душата. Тя не просто записва, тя освещава. Така се ражда едно послание, което звучи като древна мъдрост. Според някои духовни учения, произнасянето на глаголическите букви има благотворно влияние върху тялото, ума, душата, тъй като всеки звук вибрира с различна честота, която носи хармония и вътрешен баланс. В съвременния свят много дизайнери и много хора на изкуството се вдъхновяват от визията на глаголическите букви, като я вплитат в модната индустрия, в архитектурата, в интересни шрифтове, илюстрации. Така че глаголицата продължава да живее и днес. Не само като историческа реликва, а като естетически и духовен източник на творческо вдъхновение. Можем да кажем, че глаголицата е езикът на душата и светлината. С разрастването на славянския свят и нуждата от по-лесна и практична писменост идва следващата стъпка. В Преславската книжовна школа учениците на Кирил и Методий създават кирилицата, азбука, вдъхновена от глаголицата, спазваща същия съвършен принцип, един звук, една буква, но по-структурирана и по-лесна за разпространение. Кирилицата можем да я наречем езикът на разума. Тя е създадена така, че да бъде по-достъпна. Това я прави идеална за
образованието, за администрация и книжовност. За нас, българите, е много важен фактът, че именно в България е създадена кирилицата и това е повод за гордост. Днес кирилицата се използва в много държави от милиони хора и от 2007 година тя е третата призната азбука в Европейския съюз, заедно с латиницата и гръцката азбука. Тя присъства в интернет, социалните мрежи. Тя е жива, адаптивна, модерна, но тя не забравя откъде идва. Кирилицата е символ на идентичност. Чрез нея славянските народи създават своя литература, история, наука. В този смисъл тя е щит на културата. Кирилицата е мост между традиция и съвремие. Тя е жива азбука в съвременната култура. Това я прави символ на адаптивност, на способността на традицията да се развива и да остане значима. Глаголицата и кирилицата не са просто азбуки. Те са огледало на цивилизацията, в които се отразяват вярата, знанието и духът. Глаголицата е мистичното начало, езикът на душата, а кирилицата е устойчивото продължение, езикът на ума. Днес, когато пишем, четем или просто изпращаме съобщение, ние съзнателно или не продължаваме една преминала през вековете мисия. Мисията на буквите да свързват хората, да съхраняват паметта и да вдъхновяват духа. Писмеността не е просто средство, тя е светлина, която ни води през времето. Скъпи приятели, пожелавам ви на светлия празник 24 май да имате мисли, изпълнени с радост и гордост, да имате чувства на преклонение, благодарност и признание. Да имате твърдото убеждение, че писмеността, знанието и науката ни правят силни, а духовността непобедими. Нека този ден ви напомни, че буквите не са просто знаци, а светлина, която ни води през вековете, от глаголицата до кирилицата, от миналото към бъдещето, от мълчанието към словото. Благодаря ви. С вас беше Деяна.